Здравейте, твичери! Тук що ми пристигна пратка от Китай, братлета. Сега ще я анбоксим, за да видим за какво представлява. Ще попитате за какво ми е тази лодка след като не ловя шарани. Малко по-късно ще видите за какво ще я използвам. Ако попадате за първи път в този канал, това е канал за риболов, аутдор приключения и куп други интересни неща, като гмуркане в басейн, разкарване до Сейшелите, спасяване на куче, влизане в тайните тунели на София под НДК и куп други интересни неща, които почти нямат нищо общо с риболов. И разбира се, разходка да търсим много ценни вещи по пазара на Малашевци, т.е. Малашевския мол. Това видео направо избухна, може да го видите и него. Та, да продължим с анбоксинга на лодката. Тежък анбоксинг, хора, тежък анбоксинг. За първи път се здобивам с такова нещо. Нямам никаква представа нито как работи, нито абсолютно нищо. Не я поръчах от AliExpress, поръчах я от Banggood. Може да видите линк долу към сайта, там да го разгледате. Ще оставя линк и към лодката. Най-вероятно ще има и купони за отстъпка към тази лодка. Мисля да стана част от афилиейт програмата им. Това на вас ще ви донесе отстъпки от този сайт. А на мен ще ми донесе еткия джадж, с които да експериментирам и да правя забавни видеа. Сега, да отворим да видим какво има вътре. Мисля, че е перфектното бюджетно решение това. Има я и в камуфлаж. Оооо! Доста е голяма, пичове. Взех си я с нарочно в карбонов цвят. Изцяло карбон. Я иначе я има и в камуфлажен цвят. Карбоновата на кефи много повече. Тук ще монтирам камерата и действаме. Тук се слага захранката, с която може да зарибявате. Струваше някъде около $100. Сега да видим, трябва да има някъде и дистанционно. Ако се чуете какво е помещението, в което снимам и защо е толкова малко, може да видите клипа, ето тук горе, като натиснете ито в кръгче, там ще видите тайния ми килер и какво представлява. Ето го и дистанционното. Антенките, които със сигурност не трябва да губя, и зареждащия кабел. Антенката се монтира тук, предполагам. Има още една кутийка в нея. Да, зарядното. Да, това е дистанционното за лодката. И сме готови да потеглям. Има 500 метра обхват. Издържа 4 часа в работен режим и се зарежда около час и половина, максимум 2. Това са и параметрите. Питате се за какво ми е на мене, ще се пробвам да ловя костури и бели риби с нея. По какъв начин? Случва ви се доста често да не ви стига дистанция, като мятате надалеч. Еми, точно затова реших да взема лодката и точно затова реших да я използвам. Каква ще ми бъде целта? Слагаме тук два силикона, вкарвам я максимално навътре, колкото да ми остане влакно, и след това с дистанционното изсипвам силиконите във водата и след това си правя нормалната проводка. Да видим дали този начин на спининг ще сработи. Така ще пратя лодката толкова надалеч, където по принцип от брега няма как да се метне. Слагам си влакно 200 метра, за да мога да пускам по-навътре и отиваме да правим теста с да ловиме костури с лодка. Също така ще направя и видео с тролинг. Тя върви около 4 км. Ще вържа за нея по някакъв начин, ще прикрепя за нея по някакъв начин воблер и ще се пробвам да хвана риба на тролинг с тази лодка. Пожелайте ми успех, хайде да ходим да я тестваме. Сега е време да тестваме лодката. За какво ще я използваме? Ще се пробваме да фащаме костури с нея, щуки и бели на непристъпни места. Т.е. слагаме си примамките тук в тия две кошници, след което ги пращаме някъде там в папурите и изсипваме примамките. Трябва да видя само в описанието дали трябва да се изсипват двете или може всяка една по-отделно или една едновременно, обаче не мисля, че ще е проблем. Ако единия си извади примамката по-рано, другия по-късно. Това е идеята на тая лодка. В друг клип ще направим тест на лодката, как хващаме костур с нея. Сега просто я изпробваме. Сега сложих тунинг, слагаме едното GoPro
и ще тестваме дали работи. Това е дистанционното. Пушика не е от лодката, е от барбекюто. Така, това е дистанционното. Сега ще видим как работи това чудо. От тук е копчето за включване. Двата мотора. Тук се вади батерията. Ето тук е батерията. Може да я видите. И антенката. Да, ти 500 метра обхват. Сега ще я пробваме, обаче тук сме се подсигурили, защото ще е първият тест на лодката. Ела да ви покажа. Имаме още две спасителни лодки. Това с три лодки. Ако тая изчезне някъде по трасето или вятъра я издуха, имаме подкрепление цяла флотилия, така че ще може да я хванем. Добре, дайте да тестваме. Сега ще я пуснем тук. Готово, сработи. Пускаме камерата и сега ще направим тест. Още ли работи? Да, още. Ето го дистанционното, напред-назад. Тие ще ги разберем в последствие, като я пусна. Лесно се управлява. Сега ще пробваме с примамка как се случват нещата и я пращаме. Не иде си. Ари лъчи ми кълве, бе. Марто, кажи къде е прата, за да фанеш риба, брат. Ма ти по-добре за ми, а така, моята въдица. Ако имате някакви идеи как може да използваме тая лодка в бъдещи клипове, пишете долу в коментарите. Марто каза, че я ползва за шарански риболов, така че ще му я давам от време на време, обаче вие кажете каква габра да направим. Даже ми идва идея да направим тролинг на костури или тролинг на бели риби с нея, да промонтирам някакъв вид на крайник с поплавък, който да може да тролим с нея, защото мисля, че е около 4 км в час, 4 км и нещо развива скорост, така че перфектна е за трол с някакъв по-финен воблер. Примерно Pointer 65-ца, мисля, че ще е убиец. Ще я тестваме на Панчарево. Тук е само е анбоксинга и теста. В този клип след това ще я тестваме. Гледай какво прави отзад. Само не купи камерата, че ще е пагуба. Верно ли е? Ето така ще бе. Размотава се влакно. Малко дрипче. Воблера изпада. Аз го спрях. Ти ли го спряш? Да, без да искам. Още и да се развива. Чай, сега ще я върна. Се заблях нещо и пръстите ми от една. Нищо да е така. Айде да се изключи. Пак праща ми на яката работа. Там. Остави го, да. Остави, не ти трябва пръст. Къде бе? Ето там отсреща от дървото. Линк за лодката може да видите долу в описанието. Говорил съм се с китайца, който ми изпрати да вземе купон с отстъпка, така че ще има и отстъпка и за самата лодка. Линка може да видите долу. Чай, че карам като пиян. Абе, фани, управлявай малко тива, Март. Или я дай, тот се я бръмни и тива. Аз ще държа. Просто държите напред. Мишо се затруднява с това. Дай да карам, аз не връща. Имам още доста влакно. Да видим докъде ще стигне. Трябва супер прецизно да се дава наляво и надясно. И сега ако GoPro-то беше на Bluetooth, може да ви накъсва. Да. И го бях включил. Спряхме. Дай малко, е там иди. Това си едно към 40 метра. Okay. Не бе, как 40 метра? Кое бе? Повече, ти повече ли? Не, въкното ми е 150 метра. Или 200 метра повече. Е там при штуките.
Лодката е... Ей, не! Тя даже сигурно не се вижда на камера. И аз няма вижда специално. Да, не. Но на 40 инчов телевизор. По-добре, трябва да измислим как ще вържим една примамка за GoPro-то, обаче ако удари някоя штука, ще вземе GoPro-то със всека пака на лодка. Ще направя втора лепенка монтажна, която ще бъде за самата лодка, така че рибата да трябва да потопи лодката. Сега горе съм го хванал за капачето. Това съм го играл с истинска лодка. Един заплете, т.е. не един, аз управлявах лодката. Един шемет за първи път беше отишъл на морски риболов и на тролинг. Той мята, прибира влакното, аз завивам към неговото влакно, оттам мотора му удря и за 10 секунди цялото му влакно беше на мотора. След което отиваме да вадиме, опитваме се извадиме мотора, имаше инструменти. Те докато дигат двамата мотора, скача някаква туна, ама като фризер, примерно 50-60 кг. Оттам аз мятам инстинктивно тия двамата за малко да изпуснат мотора, а бяхме някъде с някаква бангия, дет ни казаха да не излизаме от залива, а ние излезнахме от залива, защото да търсиме паламудите по-навътре, дет ги търсят други. Марто, какво става? Изсипваме, ама нещо не изпълча. Дай на там, бе. Дай още я вкарай, сега ще изсипва вобле. А така, дай на там. Ето вижте какво остана от шпулът. Дай, имаш мегдани. Падна. Падна воблера вече в играта. Ей, сега ще направя най-дългата си проводка в история. Дори и с морския такъм не мога метна до това. Сега ще е интересно, ако удари. Добре се. Много пинно. И то прави обратно. Его, бе, панахмо, его. Право към нас. Та, ако това видео ви е харесало, имате някаква щура идея как да използваме лодката, не забравяйте да се абонирате и да напишете коментар отдолу.